Софийският районен съд отмени паричната гаранция в размер на 20 000 лева, наложена на професор Асена Стоименова. Решението е окончателно и не може да бъде обжалвано. Както знаете от новините на телевизия Шумен, председателят на Българския фармацевтичен съюз бе обвинена от прокуратурата за внасене на паника. Причина за това станаха нейни интервюта, в които според обвинението са налице неоснователни твърдения за очаквана липса на медикаменти в условията на извънредно положение. Случаят предизвика голям обществен отзвук, а професор Стоименова сподели, че е изумена от обвиненията. Междувременно фармацевти започнаха всекидневни символични протести в нейна защита, а от Съюза сезираха за казуса Европейския парламент и Агенцията на Европейския съюз за основните права.